Здравейте отново. Твоя ден продължава с коментар на последните политически престрелки. Разбрахте, снощи държавният глава Румен Радев каза, че днес от 17 часа свиква на Дондуков 2 парламентарно представените партии за консултации около бъдещото служебно правителство. На този етап президентът отказа да разкрие дали новия стар премиер ще бъде отново Димитър Главчев или пък има и друг потенциален кандидат, но така или иначе стана ясно, че продължава да води разговори с някои от имената в така наречената от него домова книга или списъка с възможните кандидати според промените в Конституцията. Коментар по политическите теми очаквам сега от политическия анализатор Боян Стефанов и журналиста Асен Генов. Ще разговаряме дистанционно. Здравейте! Добър ден, здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители! Сега първо, какво очаквате от предстоящите политически консултации с президента, особено като си има предвид, че част от партиите доста изостриха тона към него и в крайна сметка каква ще бъде развръзката, която очакваме? Димитър Главчев ли ще остане служебен премиер или пък ще се появи друг потенциален кандидат? Един такъв вече даде своята заявка, Петър Чобанов, че в крайен случай той би се съгласил под управителя на БНБ. Ако трябва аз да започна, аз мисля, че отново бъркаме подхода. Отново, за пореден път, се вторачваме в конкретни имена и дори тази фраза мен лично така, не точно ме притесни, но ми направи силно впечатление, че ако е човек, мисля, че президента го цитира да го е казал, ако е човек подобен на Еди Когоси, няма да го назнача, ако ще да е Господ. За мен по-важно в този разговор, разбира се, е това какво ще прави не само служебния кабинет, но какво ще прави следващото, ако се стигне до избиране на редовно правителство на Република България. Тоест трябва да има някаква ясна програма, защото България се намира в сложен комплекс от международни отношения. Ние не живеем на изолиран от света остров и нашето място и в Европейския съюз, а и в глобалната политика, архитектура за сигурност, икономика, би трябвало да бъде водеща тема за обсъждане при едно евентуално управление. Освен това, разбира се, и вътрешните проблеми, които също трябва да бъдат решени. Вместо това ние виждаме отново разговор, свързан с това кой ще бъде следващия служебен премиер, следващия редовен премиер, следващия министър на това или министър на онова. А това според мен е тотално погрешен подход. Отново подчертавам и с това да завърша отговора на този въпрос. За мен е важно какво ще обсъждаме като програма, като политическо действие, като реализирана програма, законодателна и управленска програма. И след това вече идва въпроса за хората, които са компетентни да свършат една или друга работа по поставените, да го кажем, най-клиширно задачи. Да, първо приоритетите, после хората, казвате. Господин Стефанов, естествено. Съгласен ли сте, че е сгрешен подхода? До голяма степен съм съгласен с това, което господин Генов казва. Макар, разбира се, кадрите, които осъществяват властта, да не са без значение. Но в продължение на неговата мисъл и теза, за да може да се формулират общи политики и планове, върху които да коментираме, трябва да има съгласие. Трябва да се изгради мнозинство в един бъдещ парламент. А както виждате, това е много трудно, защото не само самия президент отправя стрели и поема стрели, но и парламентарно представените сили наистина са влезли в предизборна кампания, опитват се да градят за пореден път червени линии, да се занимават с включително дребнотемия, като например възможност в това извънредно време да бъде отстранен председателя на Народното събрание. Без някакви видими големи обективни причини. Имайте предвид, че в българското общество има два кливиджа. Единият е геополитически. От едната страна, вярвам, в българското общество все още има мнозинство, което предпочита тази ориентация геостратегическа, в която България в момента се намира. Участие в НАТО и в Обединена Европа и нежелание България да се присъедини към клуб рано до рано с Беларус, да речеме, под руска опека.
Но във вътрешно-политически план, както и в много други европейски страни, има силен кливич на прогресивно от една страна и консервативно от друга. Виждате какво стана вчера с гласуването на законопроекта по отношение на обучението в училищата. Да. И всъщност, забележете, логично, най-големия субект в парламента присъства там, нали, говоря за ГЕРБ и СДС. Участват и в двете мнозинства. В това, което подкрепя евроатлантическата геостратегическа ориентация на България и в консервативния реакционен курс, който е мнозинствено желан от българското общество. И анализирайки, трябва да имаме предвид тези две линии. Тоест, че има повече от един разлом. Добре, вие споменахте политиките, но всъщност при проведените преговори след провалените и три мандата, които бяха връчени от президента Румен Радев, стана ясно или поне такива бяха видимо пред публиката политическите послания, че между отделните играчи няма чак толкова големи различия по отношение на приоритетите и на политиките. Тогава защо се намираме в тази криза и в тази спирала от избори? 6 извънредни парламентарни избори за последните 3 години. Въпрос на политическо его ли е това? Господин Генов. Замислих се за отговор на този въпрос. Според мен наистина става дума преди всичко за въпрос на това колко е голямо нече политическо его и дали наистина се върви към търсене на конкретни решения на задачи, които трябва да реши едно служебно правителство, един нов, новоизбран законодателен орган парламента на републиката и оттам излъчения от него редовен кабинет, редовно правителство на следващо поредно правителство на републиката. Това, което господин Стефанов казва, то на практика разширява и допълва, за което съм му благодарен, това, което казах и аз. В крайна сметка, вторият кривич, този, който е между прогресистското и консервативното, не означава, че двете категории се припокриват абсолютно с прозападната, проевропейската и проатлантическата ориентация на България и съответно русофилските, проруските, прокремлските и тези настроения в българската политика и общество, които са в синхрон с възгледите на Путин като най-ярък изразител на тази, да го кажем най-общо, от азиатски тип квазидемокрация с много силен авторитарен елемент. Напротив, един консервативен разказ за политиката, един консервативен разказ за Европа може да бъде проевропейски, може да бъде проатлантически. И точно тук се връщаме към темата с егото. Ако ние се вторачим в някакви детайли, свързани с това дали харесваме или не харесваме един или друг закон, без да погледнем цялостно как стоят нещата, че този разказ наистина е в рамките на идеологическото противопоставяне между лявото и дясното, между прогресистското, непрогресивното и консервативното, ние така изпадаме в рискова ситуация отново да се водим по политическата слепота на така наречените ни политически лидери и наистина да паднем жертва, ако щете, колкото и силно звучи това, на тяхното хипертрофирало политическо его. Убеден съм, че важният разговор в България в момента, политически разговор, е свързан именно с тези две основни, наистина допълнението е валидно и важно, две основни разделения не само в България, но и глобално. Между най-общо изтока и запада, между това, което Русия в момента представлява като агресивна външна политика и това, което цивилизованият демократичен западен свят казва, че не може и не е допустимо след края на Втората световна война, а именно агресия за прекрояване на граници. Ние трябва да се впишем в този разговор и уви, струва ми се, нашите политици се провалят именно по тази връзка, по тази линия. А че този въпрос е важен, само два факта ще припомня. От вчера се върти в медиите новината за това, че евентуално госпожа Габриел може да стане вторият човек в НАТО. Това е първият елемент. Вторият елемент е свързан с това, че нееднократно сме обсъждали, включително и в, мисля, че и в вашия формат в Нова Нюс, факта, че служебните кабинети на Радев се заемаха с назначаване на посланници. Нещо, което противоречи на нормалната и здрава политическа логика. И от тук отказа на парламента да свърши своята работа до край, без това да е вменено като императив, като абсолютно задължително условие, те биха могли да викат кандидатите за посланици тук и там на изслушване в парламентарната комисия по външна политика. И завършвам с това отново. Ако госпожа Габриел е евентуален български кандидат за втория човек в НАТО, както се наложи това клише в медиите,
то тогава какви са нейните качества тя да може да извърши този, да вземе този пост? Нима тя направи нещо съществено в сферата на външната политика, когато беше външен министър? Въпросът с Шенген, въпросът с еврозоната, той не е само на външно министерство, разбира се, тук говорим и за финансовото министерство. Нула по тези въпроси. Сега факт е, че поне пример, на терена на българската политика не й беше даден и шанс да се изяви, честно казано, защото беше бламирана. Това не е така. Това не е така. Пример. Тя е външен министър. Тя просто не... Тук не съм съгласен с вас. Тя беше външен министър. Тя имаше всички инструменти на нашата дипломация в ръцете си. В германското федералното правителство, външно министерство има дирекция, която се занимава точно с това, с кариерното развитие на представители на германската власт, германското правителство, на международни институции, защото те гледат в тази посока, как Германия да присъства устойчиво и приемливо в световната политика. При нас такова нещо няма. Сега ясно е, че сме в условията вече на предизборна кампания. Видяхме какъв е тона в парламента. Взаимни обвинения за задкулисни разговори, тайни срещи, интриги. В такъв тон ли очаквате да продължи кампанията? И всъщност какво е това опит на партиите по този начин да решат вътрешните си проблеми? Или просто не може да излъчат смислени политически послания, с които да привлекат избирателите? Господин Стефанов, първо. За огромна степен и двете. И двете хипотези са верни. И ако да се опитам да отговоря на въпроса ви дали това да очакваме, за огромно съжаление най-вероятно да. Въпреки, че се надявам да не бъде вярно до край. Защото този маниер на поведение на партиите за пореден път показва техния стремеж да съхранят себе си и своя партиен интерес. Поради ниската активност те са се свили до много твърди ядра и много се страхуват да не загубят и тях. Опитът им да съхранят този остатъчен електорат минава през остра риторика, която мобилизира най-твърдите гласоподаватели. Лошото е, че винаги, когато се държат по този начин в предизборния етап, в предизборния процес, това чупи коалиционните преговори. А както виждаме от тенденцията до момента, едно следващо редовно правителство няма как да не бъде коалиция. И имайте предвид, че рубежът е много сериозен, защото ако след тези поредни извънредни избори не се стигне до редовно правителство, освен че ще отидем на нови избори, ще влезем в спирала от избори, която няма да има бърз избор. И подавляващата част от хората в България не разбират, не виждат смисъл и логика в това. Аз знам, че партийните лидери, партийните ръководства, които денонощно живеят в този порядък, гледат през друг мащаб, гледат много по-детайлно и със сигурност ще намерят своите обяснения. Но предполагам, че 80-90% от гражданите и избирателите в страната не виждат никакъв смисъл в този процес. И ако не се стигне до редовно управление, това ще е изключително отчайващо. Делегитимиращо целият политически процес. Затова, колкото и да е трудно положението на партийните ръководства и водените от тях партийни ядра. Очаквате да видим разум и диалог между партиите. Господин Генов, и от вас... Не го очаквам, надявам се. Да, от вас няколко думи за финал. Пак по тази тема. Mm-hmm. Този въпрос, който зададох. Да. Ами, аз отново ще предупредя силно казано, но бих искал да насоча вниманието към един потенциален риск. И то е, ако говорим за възможна коалиция след изборите, струва ми се, това би било най-голямата грешка възможна, която просто ще допълни и ще разшири този цикъл, ще задълбочи този цикъл, в който се намираме в момента на предсрочни избори. Сега е момента, даже преди началото на предизборната кампания, струва ми се, партиите, които имат потенциала и перспективата да влезат в 51-то Народно събрание, да говорят за техните общи допирни точки, да видят дали между либералния, прогресистския, по-скоро и консервативния поглед към политиката и този изключително важен геополитически разлом или кливич, както стана дума по-рано в разговора, до каква степен се вписва с конкретните прогресивни, прогресистски или консервативни идеи. Сега е момента да чуем този разговор, за да може избирателите предварително да знаят какво ще очакват на следващия ден, след като гласуват, за да избегнем наистина традиционната за България логика, че деня за размисъл е след изборите, а не преди изборите.
Това е което искам да кажа. Сега трябва да се говори за това какво ще правят след като вземат властта. Сега трябва да се говори за това какво ще правят с мнозинството в парламента, каква законодателна инициатива в сферата на икономиката, в социалния, в образованието, в здравеопазването, в международната политика. И разбира се, оттам ние ще знаем и кабинета следващия, ако бъде избран такъв и излъчен, каква ще бъде неговата управленска програма, най-общо казано. Ако този разговор започне в деня след изборите, той е обречен на провал, струва ми се, и сме почти предпоставени да отидем отново на поредните 8-ми или там, кои се падат подред предсрочни парламентарни избори. Това е според мен реалната и трезва оценка на ситуацията. Добре, благодаря ви. Надявам се, че този разговор, за който говорите, смисления разговор по допирните точки по отношение на политиките, ще се състои, а не по-скоро размяната на взаимни обвинения и начертаването на нови разделителни линии между партиите. Благодаря ви. Това е единствения начин всъщност им избирателите да бъдат мотивирани все пак да отидат до урните, да видим по-висока избирателна активност от тази на последните избори през юни, която беше пълна катастрофа, и в крайна сметка да се стигне до редовно правителство и до малко повече стабилност в България. Сега кратки реклами.